Здравейте, аз съм София от град Варна. На 7 години съм в първи клас. Уча в частно училище Малкия принц. Това е първият ми ден в училище. Тръгвам по нов, интересен път, заедно с моите съученици. Детство мое реално и вълшебно, детство мое така си ми потребно. Все се мъча в света да обърна, бях на обръчка при тебе да се върна. Пак юнче ръждих петак да скрия, пак с кучето да вдигна орлелия, пак с пипер да поръсях лилия от хляба чер. С нас ще бъде нашата класна учителка Нина. Тя ще ни води и помага по пътя на знанието. В нашата класна стая ние четем, пишем, решаваме задачи, творим, играем, читаем. Много обичаме да учим. Част ми и за състезания. Някои от тях печели и награди. Да не забравя да споделя и за нашите кулинарни приключения. Толкова е забавно да направим меденки и сандвичи. И са много вкусни. Наша отговорност да се грижим за майката природа. За деня на земята да садихме цветя. Много обичаме внимание. Много обичаме да се забавляваме. Наближава лятната ваканция. За приключенията ни през лятото ще ви разкажа на есен, когато бъде вече във втори клас. Прекрасно е да си ученик! До скоро!